Преди няколко дни един последовател се свърза с мен с история, която ме накара да мисля с часове. Изпрати ми я от едно крайбрежно село и ме помоли да я споделя, защото се нуждае от отговори. Ако някога ти се е случвало нещо подобно, моля, остави го в коментарите. Може би заедно можем да разберем какво всъщност се е случило. Сега ми позволи да ти разкажа какво преживя Андрес, когато беше на 19 години, работейки като нощен пазач в един изоставен фар. Това, което откри там, не би трябвало да е възможно, но доказателствата, които ми изпрати, прецени сам. Казвам се Андрес и съм на 34 години. Това, което ще разкажа, се случи преди 15 години, но всеки детайл остава запечатан в паметта ми, сякаш се е случило с нощи. Понякога бих искал да мога да го забравя. В други моменти трябва да си го припомня, за да се убедя, че е било реално, че не губя разума си. Всичко започна през лятото на 2010 година. Току-що бях навършил 19 години и спешно ми трябваха пари, за да платя университета. Чичо ми Рамон, който работеше в общината, ми уреди временна работа като нощен пазач. Мястото беше стар фар на края на селото, каменна структура, която не беше функционирала десетилетия. Фарът беше деактивиран през 60-те години, когато построиха нов и по-модерен на 5 км разстояние. От тогава кола оставаше празна, бавно се разпадаше под слънцето и морската сол. Общината току-що беше купила имота с планове да го превърне в музей, но междувременно им трябваше някой, който да следи да не влизат вандали или бездомни хора. Работата изглеждаше проста – да пристигна в 10 часа вечерта, да правя обиколки на всеки 2 часа, да докладвам за всяка аномалия, да си тръгна в 6 часа сутринта. Заплащането беше добро за това, което беше, а аз бях млад и наивен. Не ми пукаше да прекарвам нощите сам в стара и изолирана сграда. Първата ми нощ беше в петък. Помня, че шофирането до там вече беше тревожно. Пътят от Пръст се извиваше по скалисти скали, с океана, който ревеше долу. Нямаше улично осветление, само светлината на старата ми камионетка, която разсечеше тъмнината. Фарът се появи внезапно на завой, издигайки се срещу звездното небе като каменен пръст, сочещ нагоре. Паркирах близо до входа и извадих фенера. Чичо ми беше дал комплект ключове и прост списък с инструкции. Главната врата беше от дебело дърво, подуто от влагата. Трябваше да я бутна с рамото, за да я отворя. Вътре миришеше на мухъл, сол и нещо друго, което не можех да идентифицирам. Нещо старо. Първият етаж беше кръгъл, с голи каменни стени и под от напукани плочки. Имаше останки от това, което някога бяха мебели. Една разнебитена маса, няколко счупени стола, празни рафтове. В центъра, стълба с винтови стъпала от желязо се издигаше към тъмнината. Запалих фенера си и започнах да изследвам. Освен приземния етаж, имаше 3 нива нагоре. Вторият етаж беше използван като склад. Все още имаше стари кутии, пълни с ръждясали инструменти. Третото ниво беше по-малко, вероятно стаи за бившите фарери. Четвъртият и последен етаж беше стаята с лампата, където преди е бил механизма на светлината. Всичко изглеждаше нормално. Старо, изоставено, но нормално. Реших да установя базовия си лагер на приземния етаж, където оставих раницата си с закуски, термос с кафе и книга. Първата нощ мина без инциденти. Направих обиколките си, четох, пих кафе, гледах изгрева от стаята с лампата. Лесно. Втората нощ беше същата и третата. Започнах да се отпускам, да мисля, че ще бъде монотонна, но проста работа. Четвъртата нощ, вторник, беше когато започнаха странните неща. Беше около 1 часа сутринта, когато чух първия звук. Седях на приземния етаж, четейки роман под светлината на газовата си лампа. Когато чух стъпки отгоре, не бяха нормални стъпки. Бяха бавни, тежки и идваха от втория етаж. Замръзнах на място. Книгата забравена на скута ми. Стъпките се движеха от страни на страни, сякаш някой вървеше в кръгове. После спряха. Взех фенерчето си и бавно се качих по стълбите, опитвайки се да не правя почти никакъв шум. Сърцето ми биеше толкова силно, че можех да го чуя в ушите си. Достигнах втория етаж и осветих пространството с фенера. Кутии все още бяха на мястото си. Нямаше никой. Но нещо се беше променило. Една от кутии, която беше затворена, сега беше отворена. Капакът й от картон беше хвърлен настрани. Приближих се внимателно. Кутията съдържаше стари документи, жълтеникави хартии, покрити с плесен. Прегледах ги накратко с фенерчето. Изглеждаха като записи за поддръжка, дневници на фаровете
слоновете от 50-те години. Може би животно, помислих си, голям плъх или енот, който е успял да влезе, но стъпките звучаха твърде тежко, за да са на малко животно. Завърших обиколката си и се върнах на приземния етаж, нервен, но опитвайки се да се убедя, че има логично обяснение. Останалата част от нощта премина в тишина, но вече не можех да се концентрирам върху книгата си. На петата нощ, сряда, звуците се върнаха. Този път бяха различни. Не само стъпки, а и влачения, като че ли някой местеше мебели на третия етаж. Звукът беше постоянен, повторяем. Влачи, пауза, влачи, пауза. Изкачих се отново, този път по-подготвен психически. Третият етаж беше празен, както винаги, но забелязах нещо, което ме накара да замръзна. Имаше следи в праха на пода. Кръгови следи, сякаш някой е влачил нещо тежко в кръгове. Но нямаше нищо там, което да може да причини тези следи. Стаите бяха напълно празни. Извадих телефона си и се опитах да направя снимки, но батерията беше изтощена. Това беше странно. Бях го заредил напълно преди да изляза. Прибрах телефона и реших да приключа смяната си възможно най-бързо. За 6-та нощ, четвъртък, обмислях да се откажа, но ми трябваха парите, а една част от мен, глупава и любопитна част, искаше да разбере какво се случва. Пристигнах до фаровете с 2 допълнителни фенерчета и напълно зареден телефон. Нощта започна спокойно, прекалено спокойно. Дори не се чуваше морето, въпреки че знаех, че вълните яростно се разбиват в скалите по-долу. Беше като да съществува фарът в балон от тишина. В 2 часа сутринта, по време на обхода ми, стигнах до 4-тия етаж, в стаята на лампата. Стаята беше кръгла, с големи прозорци, които гледаха към океана от всички посоки. В центъра имаше платформа, където някога е бил въртящият механизъм на светлината. Нещо беше различно. На централната платформа имаше рисунки, не рисунки, символи, нанесени в праха с пръст или може би с пръчка. Бяха сложни, геометрични, образуващи модели, които не разпознавах, но по някакъв начин ми се струваха дълбоко тревожни. Фенерът ми мигна, след това напълно угасна. Другите 2 също. Изведнъж бях в пълна тъмнина, само с бледата светлина на луната, пробиваща през прозорците. Тогава го видях. Първоначално си помислих, че е сянка, илюзия, създадена от лунната светлина, но се движеше независимо от естествените сенки. Беше човешка фигура или нещо с човешка форма, стояща на противоположния край на стаята. Нямаше определени черти, само тъмен и плътен силует, който изглеждаше, че абсорбира светлината около себе си. Не се движеше, просто беше там, наблюдавайки ме. Исках да избягам, но краката ми не реагираха. Беше като че ли страхът ме беше заковал на пода. Фигурата започна да се движи, не ходейки, а плъзгайки се, фу-юди. Тя се приближаваше бавно, без да издава звук. Накрая успях да се движа. Слязох по стълбите толкова бързо, че почти паднах няколко пъти. Не се спрях, докато не стигнах до камиона си. Запалих двигателя с треперещи ръце и се върнах в селото, без да погледна назад. Събудих Чичо си сутринта и му казах, че се отказвам. Измислих си извинение, че съм намерил друга работа. Той не настояваше много. Всъщност, ме погледна със странно изражение, когато отидох да върна ключовете, сякаш знаеше нещо, което не ми казваше. Мислех, че това е всичко, че съм приключил с фарът и с каквото и да е, което обитаваше там, но се лъжех. 3 нощи след като подадох оставка, се събудих в леглото си в 3 часа през нощта. Стаята ми беше тъмна, но знаех, че нещо не е наред. Можех да го усетя. Същото присъствие, което бях усетил на фаровете, сега беше в стаята ми. Запалих лампата на нощното си шкафче. Нямаше нищо видимо, но усещането не изчезваше. Беше като да имаш някого, стоящ въгъла, който те наблюдава, макар да не можеше да го видиш. Това продължи нощ след нощ. Винаги в 3 часа през нощта, винаги същото усещане за наблюдение. Започнах да спя с всички светлини включени. Родителите ми се притесняваха. Казаха, че изглеждам болен, че съм отслабнал, че имам дълбоки тъмни кръгове под очите. 1 седмица след като подадох оставка, не можех повече. Отидох да потърся Дон Естебан, един старец от селото, когото всички наричаха мъдрецът. Хората казваха, че знае за неща.
стари. Неща, които църквата не признаваше, но които все пак съществуваха. Дон Естебан живееше в малка къща, близо до пристанището. Когато му разказах какво бях преживял на фарът, изразът му стана сериозен. Този фар има история, каза бавно. Лоша история. Преди да го построят, този нос беше известен като Пунта дела Хугадо. Много кораби се разбиха там през 19 век. Десетки мъже загинаха в тези води. Но построиха фар, за да предотвратят повече инциденти, нали? Попитах. Да, кивна Дон Естебан. Но първият фарер, който работеше там, нещо му се случи. Полудя след само 3 месеца. Казваше, че вижда сенки, че чува гласове на удавени, които го зоват. В една бурна нощ се хвърли от стаята на лампата. Разби се в скалите. Усещах как ме побиват тръпки. Имаше и други след него. Продължи Дон Естебан. Никой не оставаше повече от година. Всички съобщаваха за същите неща. Сенки, гласове, усещане за наблюдение. Затова, когато построиха новия фар, никой не се противопостави на затварянето на стария. Не беше само защото беше остарял. Беше защото никой не искаше да работи там. Защо ме следва сега? Попитах с треперещ глас. Вече не работя там. Вече си тръгнах. Дон Естебан ме погледна с нещо, което изглеждаше като съчувствие. Той те маркира, каза просто. Като влезе там, като прекара време на това място, привлече вниманието му. И сега няма да те пусне лесно. Какво мога да направя? Старецът стана и отиде до рафт, пълен с буркани и странни предмети. Взе няколко. Малък буркан с сол от морето, друг с сухи билки, които не разпознах, и медальон от метал с гравирани символи. Това ще те защити докато спиш, каза, давайки ми медальона. Закачи го над леглото си. Солта разпръсни я на прага на вратата си всяка вечер преди да заспиш. Билките изгори ги в чиния. Остави дима да напълни стаята ти. Ще проработи ли? Попитах отчаян. Ще проработи, за да те защити, и отговори. Но за да се освободиш напълно, трябва да се върнеш. Сърцето ми се сви. Да се върна на фарът? Да. Трябва да се изправиш пред това, което е там. Трябва да затвориш вратата, която отвори, дори да не знаеше, че я отваряш. Не разбирам. Дон Естебан въздъхна. Символите, които видя в стаята с лампата. Докосна ли ги? Помислих внимателно. Не си спомнях да съм ги докосвал директно, но... Стъпих върху тях. Казах. Бяха на пода, между мен и изхода. Нямах избор. Това беше достатъчно, каза старецът. Тези символи са един вид призив, обаждане. Някой ги е начертал там преди много време, вероятно първият фарер преди да умре. Опитвал се е да се свърже с духове на удавени, търсейки отговори или може би отмъщение. Като стъпи върху символите, ти завърши веригата. Отвори портал. Това звучеше като лудост. Във всеки друг момент от живота си бих отхвърлил всичко това като суеверие, но след всичко, което бях видял и усетил, бях готов да повярвам на всичко. Какво трябва да направя там? Попитах. Дон Естебан извади лист хартия и започна да пише инструкции. Даде ми и чанта с повече сол, голяма бяла свещ и друг комплект различни билки от първите. Иди в нощта на новолунието, каза. Това е моментът с най-малка сила за духовете. Изкачи се в стаята на лампата, изтри символите напълно със солта, запали свеща в центъра, където бяха символите, изпали тези билки около свеща, докато казваш тази молитва. Даде ми лист хартия с написани думи на много стар испански, почти неразбираем. Това е молитва за изгнание, обясни, много стара. Бабата ми я научи, а на нея я е научила нейната. Работи, но трябва да я кажеш с убеждение, без страх. Духовете се хранят с страх. Взех всичко, което ми даде, благодарих и си тръгнах, чувствайки се претоварен и уплашен. През следващите дни следвах инструкциите на Дон Естебан, за да защитя стаята си, и проработи. Нощните посещения не спряха напълно, но станаха по-малко интензивни. Вече не чувствах присъствието директно в стаята си, а навън, близо до прозореца ми, сякаш нещо дебнеше, но не можеше да влезе. Консултирах се с календара. Новолунието беше след 5 дни. 5 дни, за да се подготвя психически за завръщането си на фар. Нощта дойде твърде рано. Беше четвъртък през август, без луна, с небе, покрито с облаци. Карах до фаровете с чантата на Дон
стебан на седалката за пътника. Всеки километър изглеждаше като вечност. Фарът се издигаше тъмен и заплашителен срещу черното небе. Паркирах и останах да седя в камиона в продължение на няколко минути, събирайки кураж. Накрая поех дълбоко дъх, взех чантата, фенерчето си и ключовете, които все още не бях върнал официално. Главната врата се отвори с скърцане. Вътре беше дори по-тъмно, отколкото преди, ако това беше възможно. Фенерчето ми разсечеше тъмнината в малък кръг светлина, който изглеждаше недостатъчен срещу безкрайността на чернотата. Започнах да се изкачвам по стълбите. Всяка стъпка отекваше в тишината. Можех да усетя, че нещо знае, че съм там. Можех да усетя вниманието му, насочено към мен. Второ етаж. Кутии все още бяха на мястото си, но сега всички бяха отворени, съдържанието им разпръснато по пода. Продължих да се качвам. Трето етаж. Кръговите марки в праха бяха сега по-дълбоки, по-ясни и имаше повече, много повече, като че ли нещо беше обикаляло и обикаляло в продължение на дни. Четвърто етаж. Стаята на лампата. Символите на пода блестяха, не излъчваха светлина, но по някакъв начин бяха видими дори в пълна тъмнина. Сякаш бяха направени от вещество, което абсорбира светлината, вместо да я отразява. Присъствието беше там. Можех да го усетя по-силно от всякога. Не беше една единствена същност. Бяха много. Всички души на удавниците, хванати от символите, свързани с това място от призива на лудия Фарер. Извадих солта с треперещи ръце. Започнах да я разпръсквам върху символите, изтривайки ги ред по ред. Въздухът стана студен. Толкова студен, че можех да видя дъха си, образуващ облаци от пара. Сенките започнаха да се материализират около мен. Дозини от тях. Тъмни, неясни фигури, но недвусмислено човешки. Или каквито някога са били хора. Те се движеха в кръгове около мен, все по-близо. Приключих с разпръскването на солта и поставих свеща в центъра. Пръстите ми едва можеха да държат запалката от студа. Накрая пламъкът запламтя, малък и уязвим сред цялата тази тъма. Извадих билките и започнах да ги изгарям около свеща. Димът се издигна, платен и с пронизваща миризма. Извадих листа с молитвата и започнах да чета. Думите бяха трудни, произношението ми вероятно ужасно, но продължих напред, принуждавайки се да говоря ясно и силно, въпреки че гласът ми трепереше. Сенките реагираха, започнаха да се извиват, да се конвулсират. Някои се отдалечиха, други се приближиха повече, сякаш се бореха срещу силата на думите. Продължих молитвата. Тя беше дълга, повторителна, проектирана да се рецитира, докато билките горят. Димът запълни стаята и започнах да се чувствам замаян, но не спирах. Тогава, сред молитвата, една от сенките заговори. Не беше глас, който чух с ушите си, беше нещо, което резонираше директно в ума ми. Студено, отчаяно, ядосано. Защо ни връщаш в забвение? Думите ме удариха като физическа вълна. Почти изпуснах хартията. Той ни повика, той ни обеща цел, а сега ти ни унищожаваш. Тогава разбрах. Фарерът не беше призовал духовете от злоба или от мъщение. Той ги беше повикал от състрадание, по някакъв начин вярвайки, че може да им даде мир, цел. Но беше направил нещо грешно. Вместо да ги освободи, той ги беше завързал на това място, осъждайки ги на вечност на празно и яростно съществуване. Съжалявам, прошепнах, макар че не беше моя вина. Но това не е мир, това е затвор. Трябва да продължат напред. Продължих с молитвата, сега с повече убеденост. Сенките започнаха да избледняват, една по една. Някои се бореха до края, други просто се предаваха, сякаш бяха чакали този момент десетилетия. Свещта гореше по-ярко сега, невъзможно ярко за обикновена свещ. Димът от тревите образуваше модели във въздуха, почти като символите, които беше изтрила, но различни, по-благосклонни. Пристигнах до края на изречението. Последната дума излезе от устните ми и настъпилото мълчание беше абсолютно. Сенките бяха изчезнали. Всички. Стаята с лампата беше празна, освен мен, свещта, която все още гореше, и пепелта от тревите. Температурата започна да се нормализира. Тежестта, която бях усетил във въздуха, се беше вдигнала. Фарът се чувстваше мъртъв. Но мъртъв по начина, по който трябва да се чувства една стара и изоставена сграда. Без злоба,
без ненормално присъствие. Останах там седнал дълго време, уверявайки се, че наистина съм приключил. Накрая, когато свеща напълно изгори, станах и слезох по стълбите. Излязох от фара, когато първите лъчи на слънцето започнаха да осветяват хоризонта. Никога не бях виждал по-красив изгрев. Върнах ключовете на чичо ми същия ден. Казах му, че бях забравил да го направя по-рано. Той не зададе въпроси, просто кимна и ми благодари за времето, което прекарах там. Отидох да видя Дон Естебан. Разказах му какво се е случило. Той се усмихна. За първи път го виждах да се усмихва. Справи се добре, момче, каза той. Освободи ги и освободи себе си. И той беше прав. От онази нощ никога повече не усетих присъствието. Можех да спя без включени лампи, без сол на прага, без страх да се събудя в 3 през нощта. Изминаха 15 години от тогава. Завърших университета, намерих добра работа, ожених се, имам дъщеря, нормален живот. Но от време на време карам до този връх и гледам фаровете отдалеч. Той все още е там, изоставен. Планирането на музея никога не се осъществи. Никой не иска да се приближи до мястото, въпреки че официално никой не признава защо. Като че ли цялото село знае, на някакво несъзнавано ниво, че това място има история. Но аз знам, че сега е празно, наистина празно. Душите, които бяха затворени там, са си отишли. Не знам на къде, може би към последния покой, може би просто са престанали да съществуват. Не знам и е добре да не знам. Понякога се чудя за първия фарер. Дали наистина е бил луд или просто е бил добър човек, който се е опитал да направи нещо благородно и трагично е провалил. Чудя се дали душата му също е била освободена онази нощ или е напуснала много преди това. Има малка табела в селото, близо до пристанището, която почита моряците, загинали в Пунта дела Хугадо. Минавам оттам от време на време, понякога оставям цветя. Това е моят начин да ги почета, да призная тяхната страдание. Дон Естебан почина преди 3 години. На погребението му внучката му ме потърси. Тя ми даде плик, който той беше оставил за мен. Вътре имаше кратка бележка. Благодаря ти, че имаш смелостта да направиш правилното. Не много хора биха го направили. Молитвата, която използва, е била в семейството ми в продължение на 7 поколения. Сега ти я поверявам. Използвай я, ако някога ти потрябва отново. Или я предай на някой, който я нуждае. Държа молитвата на сигурно място. Надявам се никога да не се наложи да я използвам отново. Но ако някой ме потърси някой ден, отчаян, говорещ за сенки и присъствия и прокълнати места, ще знам какво да направя. Защото научих нещо важно през тези ужасни седмици от младостта си. Свръхестественото съществува. Не по начина, по който го показват филмите, не с визуални ефекти и ефтини страхове. То съществува на границите, на местата, където трагедията се натрупва, където болката и страданието пропиват самото пространство. И понякога, само понякога можем да направим нещо по въпроса. Можем да освободим това, което е затворено. Можем да затворим врати, които никога не трябваше да се отварят. Можем да донесем светлина на места, които са били в тъма твърде дълго. Не съм герой. Просто бях момче на 19 години, което се нуждаеше от пари за университета и случайно се озова в средата на нещо много по-голямо от него. Но направих това, което трябваше да направя. И това, предполагам, трябва да е достатъчно. Фарът все още е там, в Пунта дел Ахугадо. Празен, в мир, паметник на мъртвите, но вече не затвор за техните души. И аз продължавам да живея, носейки тази история, този опит, като урок за тежестта на отговорността и силата да се изправиш пред страховете си. Това е моята история. Историята за това как една лятна работа се превърна в нещо, което завинаги промени разбирането ми за реалността. Така завършва разказът, който Андрес ми изпрати. Той ми каза, че след всички тези години най-накрая се чувства готов да го сподели. Ако някога си работил на място с тъмна история или си преживял нещо, което предизвиква обяснение, бих искал да чуя твоята история. Остави я в коментарите. Понякога самото споделяне на тези преживявания ни помага да обработим това, което сме преживели. И кой знае, може би твоето свидетелство ще помогне на някой друг, който преминава през нещо подобно. Благодаря, че слуша и да почиваш добре тази вечер.
Тази история ми сподели една последователка на име Патриша, която живее в Богота, Колумбия. Това, което ми разказа за детегледачката, която не е да се грижи за децата й, е нещо, което всяка работеща майка може да изпита, и именно това я прави толкова ужасяваща. Ако някога сте оставяли децата си на грижата на някого и сте забелязали странни промени в поведението им, неща, които не могат да обяснят, оставете коментар. Понякога се доверяваме на непознати да се грижат за най-любимото ни и не винаги знаем истински кои са те. Това е историята на Патриша и 3 месеца, през които една непозната беше в дома и всяка вечер, правейки неща, които никоя майка не трябва да разкрива. Казвам се Патриша. На 35 години съм самотна майка на 2 деца. Матео на 7 години и Камила на 5. Техният баща ни напусна, когато Камила беше 1-годишна, и от тогава ги отглеждам сама. Работя като медицинска сестра в болница Сан Игнасио в Богота. Това е добра работа, но графиците са ужасни. Миналата година ме назначиха постоянно за нощна смяна. От 10 вечерта до 6 сутринта, 4 нощи седмично. Проблемът беше очевиден. Кой ще се грижи за децата ми през тези нощи? Родителите ми живеят в Кали, твърде далеч за редовна помощ. Нямам близки роднини в Богота. Нощните детски градини са много скъпи и повечето не приемат деца да остават цяла нощ. Отчаяно имах нужда от нощна детегледачка. Надежден човек, който да дойде в апартамента ми в 9:30 вечерта, да остане с децата докато спят и да си тръгне, когато се върна в 6:30 сутринта. Публикувах обяви в групи във Фейсбук, на страници за работа, поисках референции. Интервюирах 7 човека за 2 седмици. Никой не ме убеди. Някои искаха твърде много пари, други нямаше опит. Една ми даде много лошо чувство по време на интервюто. Бях на път да напусна работата, когато получих съобщение от жена на име Елена Руис. Тя казваше, че има 15 години опит като детегледачка, проверяеми референции и е на разположение точно за времето, което ми трябваше. Я интервюирах в събота след обед в апартамента си. Елена беше на около 55 години, с къса сива коса, слабо телосложение, мек глас. Обличаше се консервативно и носеше розарий на врата. Говореше спокойно и гледаше директно в очите ми, когато отговаряше на въпросите ми. Тя ми каза, че е отгледала 3 свои деца, всички вече възрастни, и че от години работи като детегледачка, защото обича децата, а празният дом я кара да се чувства сама. Децата ми дават смисъл, каза с топла усмивка. Особено малките. Има нещо толкова чисто в тях, нали? Проверих препоръките им. 3 предишни семейства, всички с положителни коментари. Обадих се на всяко едно. Всички казаха, че Елена е надежна, грижовна, отлична с децата. Защо вече не работите с вас? Попитах една от препоръките. Нашите деца пораснаха и вече не им трябваше детегледачка. Но ако имаме друго бебе, веднага ще я наема. Това ме убеди. Предложих работата на Елена. Тя прие. Започна следващата седмица. Първите дни бяха перфектни. Влизах у дома в 6:30 сутринта и всичко беше наред. Децата спяха в леглата си, къщата беше чиста. Елена си тръгваше с усмивка, казвайки ми, че всичко е било спокойно. Матео и Камила не се оплакваха. Всъщност, изглеждаха щастливи. Госпожо Елена е симпатична, казваше Матео. Чете ни приказки преди сън. След 2 седмици започнах да се отпускам. Накрая намерих някой, на когото мога да се доверя. Можех да се съсредоточа върху работата си, без постоянно да се тревожа за децата си. Но тогава започнах да забелязвам малки неща, детайли, които в началото игнорирах. Играчките на децата се появяваха на места, където не трябваше да са. Играчки, които бяха скрити в техните стаи, се появяваха в хола, или в кухнята, или в банята. Защо техните играчки са навсякъде из къщата? Попитах Матео една сутрин. Той се свира мене. Госпожа Елена казва, че е добре, че играчките изследват къщата през нощта. Изследват? Да. Казва, че играчките са живи през нощта, когато ние спим. И тя им помага да изследват. Беше странно, но си помислих, че е просто креативен начин да държа децата заети преди лягане. Нищо тревожно. После започнах да забелязвам, че и моите неща се движат. Малки неща. Книга, която оставях на нощното шкафче, се появяваше в хола. Ключовете ми за колата, които винаги оставях на закачалката до вратата, се появяваха в кухнята. Първоначално си мислех, че съм аз, че ги местя несъзнателно заради умората. Работата на нощна смяна нарушава усещането за време и паметта ти. Но тогава намерих нещо, което не можех да обясня.
Беше сряда сутрин. Върнах се вкъщи след особено изтощителна смяна. Елена вече беше тръгнала. Децата спяха. Отидох в стаята си да си сменя дрехите. В бюфета до леглото имаше една моя снимка от детството. Снимка, която години наред държах в кутия в дъното на гардероба си. Беше от времето, когато бях на около 8 години, в градината на къщата на родителите ми. Защо беше там? Аз не я бях извадил. И нямаше причина Елена да влезе в стаята ми. Децата спяха в собствените си стаи. И изпратих съобщение на Елена. Намерих една моя детска снимка в нощното си шкафче. Влезе ли миналата нощ в стаята ми? Отговорът й дойде след половин час. Да, извинявай. Камила се събуди, искаше вода и чух шум в твоята стая. Влязох да проверя дали всичко е наред. Видях снимката на пода, може би се е изплъзнала някъде и я сложих в шкафчето, за да не се повреди. Надявам се да не съм била натрапчива. Обяснението имаше смисъл, но нещо ме притесняваше. Тази снимка беше в затворена кутия. Не можеше просто да се изплъзне. Тази нощ, преди да тръгна за работа, проверих стаята си, върнах снимката в кутията, затворих я и я сложих на горния рафт на гардероба. Също така затворих вратата на гардероба. На следващата сутрин, когато се върнах, снимката отново беше на моето бюро. Кутията все още беше на рафта, затворена. Но снимката беше преместена и поставена на същото място като предния ден. Този път не писах на Елена. Реших да инсталирам камера. Купих малка охранителна камера от онези, които се свързват чрез Wi-Fi и можеш да гледаш от телефона си. Инсталирах я в стаята си, скрита на рафта, насочена към леглото ми и бюрото. Тази вечер от болницата наблюдавах пряко предаване по време на почивките си. В 23 часа и 30 минути Елена влезе в стаята ми, отвори гардероба ми, извади кутията, взема снимката. Гледаше я почти 5 минути, само я гледаше втренчено. После внимателно я постави върху нощното шкафче, прибра кутията и излезе от стаята. Сърцето ми биеше бързо. Защо би направила това? Защо беше обсебена от тази моя детска снимка? Реших да я попитам. На следващата сутрин, когато пристигнах вкъщи, Елена се готвеше да тръгва. Елена, трябва да поговорим. Разбира се, случи ли се нещо? Защо продължаваш да взимаш моята детска снимка? Вчера вечерта те видях на камерата. Изражението й не се промени. Не изглеждаше изненадана или засрамена, само усмихна леко. Това е красива снимка. Беше много специално дете. Как знаеш, че беше специално? Не ме познаваше като дете. Виждам го на снимката. Специалните деца имат светлина. Ти я имаше. И твоите деца я имат. Елена, с цялото уважение, е много неподходящо да влизаш в стаята ми и да взимаш моите неща. Моля те, повече да не го правиш. Разбира се. Много съжалявам. Няма да се повтори. Но се случи отново. Инсталирах камери из цялата къща. В хола, в кухнята, в коридорите. И това, което видях през следващите нощи, ме накара да ме побият тръпки. Елена не само влизаше в стаята ми, влизаше и в стаите на децата, докато спяха. И оставаше там, стоейки до техните легла, ги гледайки с часове. Не ги докосваше. Не правеше нищо заплашително. Просто оставаше там, напълно неподвижна, наблюдавайки ги как спят. Понякога мърмореше нещо, което не можех ясно да чуя на записите. Една нощ я видях да прави нещо, което ме накара да искам да повърна. Влезе в стаята на Камила, наведе се над леглото, много близо до лицето на спящата ми дъщеря и просто остана там, дишайки. Лицето й на сантиметри от това на Камила. За почти 30 минути. Щях веднага да я изпратя, но тогава си спомних нещо, което Матео беше споменал случайно преди няколко дни. Госпожа Елена казва, че ни пази дори когато спим, че ни защитава от лошите неща. Какви лоши неща? Реших да говоря с децата си, преди да предприема действия. Матео, мило, госпожа Елена прави нещо странно, когато сте спящи. Не знам, спя. Но когато се събудиш, забелязваш ли нещо различно? Той помисли за момент. Понякога се събуждам и усещам, че някой ме е гледал, но когато отворя очи, никой няма. Ти страх ли те е? Не. Госпожа Елена казва, че винаги ни пази, че дори и да не я виждаме, тя е там. Попитах същото и Камила. Харесва ли ти госпожа Елена, Любов? Да, тя е симпатична, но понякога ми става малко страшно. Защо ти е страшно? Защото понякога, когато се събудя през нощта, тя стои на вратата на стаята ми, само гледа. И когато я видя будна, усмихва се и казва: „Върни се да спиш, моето момиче“. И аз отново заспивам. Стомахът ми се сви.
Това беше повече от странно, това беше дълбоко тревожно. Тази нощ реших да не ходя на работа. Обадих се, че съм болна. Не казах на Елена. Исках да видя какво ще прави, когато си мисли, че не съм там. Елена дойде в 9:30, както винаги. Аз бях скрита в стаята си, с вратата почти леко отворена, откъдето можех да видя част от коридора. Чух Елена да поставя децата в леглото около 10 часа. Чете им приказка. Всичко беше нормално. След това чух стъпките й по коридора. Спря пред стаята на Матео. Влезе. Вратата се затвори. Изчаках 10 минути. След това тихо се приближих и погледнах през процепа на вратата. Елена стоеше до леглото на Матео, но не само го гледаше. Имаше телефона в ръката си, като снима фото след фото на спящия ми син от различни ъгли. Въздъхнах силно и рязко отворих вратата. Какво, по дяволите, правиш? Елена се обърна, все още държейки телефона. Не изглеждаше оплашена. Просто раздразнена, че е била прекъсната. Патриша, мислех, че работиш. Защо снимаш моя син? Само спомени. Децата растат толкова бързо. Исках да имам спомени. Те са моите ми деца. Не можеш да снимаш тях без моето разрешение. Дай ми този телефон. Не. Начинът, по който каза не, беше ужасяващ, решителен, краен, като че ли имаше някакво право върху моите деца. Дай ми телефона сега или ще се обадя в полицията. Няма да го направиш. Какво? Няма да се обадиш в полицията, защото знаеш, че съм единствената детегледачка, която твоите деца търпят. Защото знаеш, че ти трябва тази работа. Защото знаеш, че нямаш други опции. Гласът ти беше все още мек, но имаше нещо отвътре. Нещо студено, нещо заплашително. Матео се събуди с нашите гласове. Мамо, какво става? Всичко е наред, миличък, легни пак. Елена се усмихна. Да, Матео, всичко е наред. Майка ти просто е малко объркана. Излез от къщата ми. Веднага. Както и да искаш. Елена бавно тръгна към изхода, все още държейки телефона си. Преди да прекрачи вратата, се обърна. Знаеше ли, че си лоша майка? Оставяш ги сами толкова нощи. Те имат нужда от някой, който наистина да ги грижи. Някой, който наистина да ги обича. Някой като мен. И си тръгна. Веднага заключих всички врати и прозорци. Проверих и двете деца. Бяха добре физически. Страхуваха се от сблъсъка, но бяха добре. Не спах тази нощ. Бях будна. Бдях, чакайки. Какво? Да се върне. На следващата сутрин отидох в полицията. Показах им видеоклиповете от камерите. Разказах им за снимките. Даде ли им разрешение да се грижат за децата ти? Попита офицерът. Да, но виждали ли сте някога да докосва неподходящо децата си? Не, но заплашвала ли е някога директно вас или децата ви? Добре, не директно, но тонът. Госпожо, разбирам вашата загриженост, но технически тя не е извършила никакво престъпление. Наблюдаването на децата, които гледа, не е незаконно. Вземането на снимки, макар и неподходящо, не е незаконно, ако е имала разрешен достъп до къщата. Най-доброто, което можете да направите, е просто да не я наемате повече. Ами ако се върне, ами ако опита нещо. Тя знае ли къде живея? Очевидно, работеше вкъщи. Добре, ако се върне без покана, това ще бъде незаконно проникване. Тогава можем да реагираме, но за сега ръцете ни са вързани. Чувствах се безсилна, разочарована. Страхувах се. Наех друга детегледачка. Този път професионална агенция с проверка на миналото. Беше по-скъпа, но си заслужаваше спокойствието. 2 седмици преминаха без инциденти. Децата се адаптираха към новата детегледачка. Започнах отново да се отпускам, но тогава Камила започна да казва странни неща. Мамо, госпожа Елена дойде да ме посети снощи. Какво? Не е мило. Госпожа Елена вече не идва. Сега имаме госпожа Моника. Но тя дойде. Видях я през прозореца си. През прозореца ти? Мило, ние сме на 2-я етаж. Никой не може да бъде на твоя прозорец. Но тя беше там. Тойтеше стъклото. Усмихваше се. Казваше: дай ми да вляза, мое момиче. МТД, кръвта ми се втвърди. Проверих прозореца на Камила. Беше затворен и заключен, но когато погледнах навън, имаше следи. Следи от пръсти, от външната страна на стъклото. Като че ли някой е изкачил до 2-я етаж и е докоснал прозореца. Обадих се на ключар същия ден. Инсталира охранителни решетки на всички прозорци в стаите на децата. Също така поставих сензори за движение около сградата. След седмица сензорите се активираха в 2:30 сутринта.
Телефонът ми ме предупреди. Проверих външните камери, които бях инсталирал. Имаше някой, който стоеше в градината. Гледаше към прозорците на втория етаж. Специално към прозореца на Камила. Това беше Елена. Само стоях там. Гледах. Не се опитвах да вляза. Само гледах. Обадих се веднага в полицията. Дойдоха след 15 минути. Когато пристигнаха, Елена вече беше си тръгнала, но камерите я заснели ясно. Този път успяха да направят нещо. Издадоха и заповед за дистанция. Ако се приближи на по-малко от 200 метра до дома ми или до децата ми, ще бъде арестувана. Мислех, че това ще е достатъчно. Не беше. 2 дни по-късно, когато взех Матео от училище, учителката му ме извика на страна. Патриша, днес се случи нещо странно. Възрастна жена дойде да пита за Матео, казала, че е баба му. Очевидно не й позволихме да се приближи без да проверим с вас първо, но когато поискахме лична карта, тя бързо си тръгна. Как изглеждаше? На 53, къса сива коса, носеше розарий. Елена. Опитала се да вземе детето ми от училище. Акроним. Това беше достатъчно. Обадих се на моя надзорник в болницата. Обясних му ситуацията, без най-обезпокоителните детайли. Успях да сменя смяната си. Сега работя денем. Вадя по-малко пари, но мога да бъда с децата си вечер. Минали са 4 месеца, откакто уволних Елена. Пренесохме се в различен апартамент в различен квартал. Децата смениха училището. Не съм виждал Елена отново. Сензорите никога не са се активирали отново. Прозорците остават непокътнати, но Камила все още казва, че понякога, когато е на път да заспи, чува тих глас отвън на прозореца си. Моето момиче, пусни ме вътре. Искам само да се грижа за теб. Проверявам камерите. Никога няма никой там. Може би Камила го въобразява. Може би са остатъчни кошмари от това преживяване. Или може би Елена е намерила начин да стигне до нея, който камерите не могат да засекат. Не знам. И тази несигурност е това, което ме държи будна много нощи, слушайки всеки малък шум, проверявайки всяка сянка, уверявайки се, че децата ми са в безопасност. Защото научих нещо ужасяващо. Когато поканиш непознат в дома си, когато му дадеш достъп до децата си, никога не знаеш наистина кои са те. Никога не знаеш какво искат. Никога не знаеш докъде ще стигнат. И веднъж като се фиксират, веднъж като решат, че децата ти принадлежат на тях, е почти невъзможно да ги накараш да се откажат. Така че, ако някога наемаш детегледачка, провери повече от препоръките. Доверявай се на инстинктите си. И ако нещо се чувства зле, дори леко зле, действай незабавно. Защото когато сигналите станат очевидни, може да е твърде късно. Това беше опитът на Патриша. Тя ми каза, че все още живее със страх, че Елена може да се появи някой ден, че децата ходят на терапия, за да обработят всичко, което са преживели. Ако някога си трябвало да оставиш децата си с някого и след това си открил неща, които те накараха да поставиш под въпрос всичко, остави коментар. Доверието, което влагаме в хората, които се грижат за нашите близки, е нещо свято. И когато това доверие се наруши, белезите могат да останат години. Грижете се за семейството си, винаги проверявайте и ще се видим в следващата история. Почивай добре. Тази история ми я изпрати последовател от Еквадор на име Томас, който преживял нещо необяснимо по време на лятно лагеруване, когато бил на 16 години. Ако някога сте се изгубили в гора и сте усетили, че нещо ви наблюдава, че самата гора е жива и съзнателна, моля, уведомете ме в коментарите. Тези истории за природни места, които изглеждат като да имат собствена воля, дълбоко ме фасцинират. Това, което Томас и приятелите му открили в тази гора преди 15 години, все още го преследва, а 3 от хората, които били с него тази нощ, никога не се върнали към същите. Казвам се Томас и съм на 31 години. Живея в Кито, Еквадор, но това, което ще разкажа, се случи, когато бях на 16 години по време на лятно лагеруване, организирано от училището ми в защитена зона на еквадорските Анди. Това беше последният път, когато влязох в гора през нощта и след като чуете историята ми, ще разберете защо. През юли 2008 година моето училище организира седмичен лагер за ученици от последния клас на гимназията. Това беше програма за лидерство и свързване с природата. Бяхме 20 ученици и 3 преподаватели-надзорници. Избраното място беше природен резерват в планините, на около 3 часа от Кито,
с гъсти облачни гори, кристални реки и невероятно биоразнообразие. Пристигнахме в понеделник след обед. Разположихме лагера на голяма поляна, заобиколена от огромни дървета, покрити с мъх и бромелии. Имаше нещо магично в това място. Въздухът беше свеж и влажен, миришеше на земя и растителност, а постоянният звук на птиците и водата създаваше естествена симфония. Първите 2 дни бяха перфектни. Правихме походи, учихме за местната флора и фауна, правихме упражнения за работа в екип. Беше забавно и образователно. Нищо извънредно. Но в сряда вечерта един от учителите, господин Валдес, ни разказа история около огнището. Беше традиция в тези лагери да се разказват страшни истории, за да се развлекат студентите. Господин Валдес беше добър в тези неща, знаеше как да създаде атмосфера. Знаете ли защо тази област е защитена територия? Попита, гледайки пламъците. Официално е заради биоразнообразието, за да се защитят застрашени видове. Но има и друга причина. Причина, която не се появява в никакъв официален документ. Всички се наведохме напред интригт. Господин Валдес имаше нашето пълно внимание. Преди около 50 години тук имаше малка общност. Не повече от 30 семейства. Живееха по традиционен начин, в хармония с гората. Но нещо се случи. Детайлите са объркващи, историите варират. Някои казват, че е била епидемия, други, че е било свлачище, което погребало селото, а други... Направи драматична пауза. Други казват, че децата на селото просто изчезнали една нощ. 20-те деца под 12 години, всички изчезнали по едно и също време, без да оставят следа. И какво стана с тях? Попита приятелката ми Даниела с треперещ глас. Никога не бяха намерени, търсиха с месеци, проследиха всеки сантиметър от гората. Нищо, беше като че ли земята ги беше погълнала. Господин Валдес погледна към тъмната гора, която ни заобикаляше. Родителите в крайна сметка напуснаха селото, съсипани от загубата. Правителството обяви района за защитена територия и забрани на хората да живеят тук. Официално, за да защитят екосистемата, неофициално, за да държат хората далеч от това, което е взело тези деца. Мислиш ли, че нещо в гората ги е взело? Попита друг студент Карлос. Не знам какво да вярвам. Но горските пазачи, които патрулират в тази област, докладват за странни неща. Гласове на деца, които се смеят през нощта. Малки фигури, които се движат между дърветата. И има едно неофициално правило между охранителите. Никога не следвай звука на дете, което плаче в гората. Не е важно колко реално звучи, не го следвай. Историята ни остави неспокойни. Някои ученици се засмяха, казвайки, че е само приказка, за да ни уплаши. Други останахме разтревожени, гледайки към тъмнината на гората, която ни заобикаляше. Това е само история, каза професор Ривера, един от нашите надзиратели. За да ви развлекат, няма нищо, от което да се страхувате в гората, освен да се изгубите. Затова имаме правилото. Никой не излиза от лагера през нощта без учител. Разбрано? Всички кимнахме. И това трябваше да бъде последното споменаване на темата. Но тази нощ, около 2 часа след полунощ, нещо ни събуди, няколко от нас. Беше смях. Смях на дете. Ясен, весел, сякаш някой играеше. Идеше от гората. Излязох от палатката си и видях, че и други са излезли. Карлос, Даниела, приятелят ми Мигел и 2 момичета, Андрея и Фернанда. Всички гледахме в посоката, от която идваше звукът. Чувате ли това? Прошепна Даниела. Това е просто животно, каза Карлос, но гласът му нямаше убедителност. Има маймуни в тези гори, които издават звуци, които звучат човешки. Но това не беше маймунска смях. Беше недвусмислено човешка. И сега имаше повече от един. Няколко смеха, наслагващи се, сякаш имаше група деца, играещи в тъмната гора. Трябва да събудим учителите, предложи Андрея, но тогава смеховете се превърнаха в нещо повече. Песни, детски гласове, които пеят песен, която не разпознах. Мелодията беше странна, ненормална, с музикални интервали, които звучаха зле, дисхармонично. Елате да играете, пееха гласовете. Елате да играете с нас. Ние сме сами. Елате да играете. Нещо в тези гласове беше магнитно. Усетих почти неустоимо желание да вървя към гората, да следвам тези гласове. По изражението на лицата на приятелите ми, те чувстваха същото. Не, казах на глас, както за тях, така и за себе си. Помнете какво каза господин Валдес. Не следвайте детски гласове в гората. Но какво, ако са истински деца, каза Мигел. Какво, ако има село наблизо и децата играят? В 2 часа през нощта, в средата на тъмна гора, отвърна Даниела. Няма смисъл. Но Мигел вече вървеше към края на лагера.
Само ще погледна, няма да отида далеч. Мигел, не, извиках му, но той вече беше на линията на дърветата, гледайки към тъмнината. И тогава видяхме нещо, което ни замрази кръвта. Светлини, малки ярки светлини, движещи се между дърветата, като светулки, но по-големи, по-ярки. И между светлините сенки, сенки с размерите на деца, тичащи, играещи, смеещи се. Елате, извикаха гласовете. Елате да играете. Забавно е. Пропускате най-добрата част. Мигел направи крачка към гората. После още една. Мигел, извиках. Побягнах към него и го хванах за ръката. Какво правиш? Той ме погледна с безжизнени очи, сякаш беше в транс. Трябва да отида. Ме викат. Чувам ги. Нуждаят се от мен. Между Карлос и мен успяхме да го върнем обратно към палатките. Мигел се бореше с нас, викайки да го пуснем, че децата го чакат. Шумът събуди учителите. Господин Валдес излезе от палатката си и бързо оцени ситуацията. Виждаше Мигел, който се бори, светлините в гората, чу гласовете, които пеят. Лицето му побледня. Всички в палатките си, сега. И не излизайте, без значение какво чуете. Но гласовете, започна да казва Андрея, не са реални, прекъсна господин Валдес с твърдост. Или по-скоро не са това, което изглеждат. Влезте в палатките си, затворете циповете, запушете си ушите, ако е необходимо, но не излизайте. Влязохме в палатките си, както ни заповяда. Аз споделях палатка с Карлос и Мигел. Мигел продължаваше да мърмори за децата, за това как трябва да отиде да играе с тях. Мигел, трябва да устоиш, му казах. Каквото и да е там навън, не са нормални деца. Запомни историята. Но те са толкова щастливи, прошепна Мигел. Мога да ги усетя. Те просто искат приятели. Толкова са сами. Гласовете продължаваха цяла нощ. Пееха, смееха се, викаха. Светлините танцуваха между дърветата. И понякога много ясно можехме да видим силуетите. Деца, десетки от тях, играещи в тъмната гора, сякаш беше обед. Никой от нас не спа тази нощ. Останахме будни, слушайки, устоявайки на импулса да излезем. Мигел беше най-лошият. Трябваше да бъде физически задържан няколко пъти, когато се опитваше да излезе от палатката. Когато най-накрая настъпи зората, гласовете спряха, светлините угаснаха. Гората отново стана просто нормална гора. Учителите се събраха с нас след закуска. Изглеждаха изтощени, притеснени. Това, което чуха снощи, започна господин Валдес, не е за първи път, когато се случва. Случва се от време на време в тази област. Не знаем точно какво е. Някои го наричат акустичен феномен, илюзии, причинени от специфични атмосферни условия. Други вярват, че е нещо повече. Изчезналите деца? Попитах. Те ли са? Не знам. Но правилото остава същото. Не ги следвай. Хората, които са следвали тези гласове, някои никога не се връщат. Други се връщат, но променени, като хванати в някакъв вид транс, от който никога не се възстановяват напълно. Трябва да си тръгнем, каза професор Ривера. Да опаковаме и да се върнем в Кито. Но господин Валдес поклати глава. Ако си тръгнем сега, ако позволим това да ни оплаши, даваме им сила. Освен това, през деня те са напълно безобидни, активни са само през нощта. Как знаеш толкова много за това? Попита Даниела с подозрение. Господин Валдес се поколеба. Защото бях на лагер тук преди 20 години и също чух гласовете. И видях какво се случи с тези, които ги последваха. Тежко мълчание падна върху групата. Накрая решихме да останем, но с крайни предпазни мерки. Тази нощ всички щяхме да спим в голяма обща палатка. Учителите щяха да правят дежурства. И никой, абсолютно никой, нямаше да излиза от палатката, независимо какво чуе. Четвъртъкът мина без инциденти. Правихме дейности през деня, опитвайки се да запазим нормалността. Но всички бяхме нервни, постоянно гледайки към гората, чакайки нощта да падне. Когато най-накрая стана тъмно, всички се настанихме в голямата палатка. 20 ученици и 3 учители, всички стегнати. Беше неудобно, но никой не се оплакваше. Имаше сигурност в числата. В полунощ започна отново. Смеховете, песните, светлините, танцуващи между дърветата. Но този път беше различно. Гласовете звучаха по-близо и по-настоятелно. Знаем, че сте там, пееха. Можем да ви помирисваме, можем да ви усетим. Защо не излизате? Само искаме да играем. След това започнаха да ни викат по име. Имена, които не би трябвало да знаят. Мигел, извика сладък детски глас. Мигел, ела, чакали сме те. Ще ти покажем чудесни неща.
Мигел трепереше до мен, затваряйки ушите си. Не мога да устоя много повече. Искат да отида. Даниела, извика друг глас. Твоят по-малък брат е тук. Иска да те види. Даниела въздъхна. Нейният по-малък брат беше умрял преди 2 години в инцидент. Това е невъзможно. Той не може да бъде там. Андреа, Карлос, Фернанда, Томас. Всеки от нашите имена беше извикан. И с всяко име изкушението да излезем ставаше все по-силно. И тогава гласовете смениха тактиката. Започнаха да звучат уплашено. Моля, помогнете ни. Плачеха. Изгубени сме. Студено ни е. Страхуваме се. Моля, просто ни трябва някой да ни върне обратно. Има нещо в гората, което ни преследва. Извика дете с истински ужас. Моля, възрастни, помогнете ни. Ще ни хване. Беше разкъсващо. Всеки човешки инстинкт крещеше, че трябва да помогнем. Бяха оплашени деца. Как можехме да стоим там, без да направим нищо? Андрея се изправи. Не мога просто да стоя тук, докато децата са в опасност. Не мога. Професор Ривера я хвана. Не са истински деца. Това е капан. Как знаеш това? Извика Андрея. Ако са истински и ги оставяме, защото съм виждал това преди, каза господин Валдес с уморен глас. Преди 20 години един ученик излезе, за да помогне на гласовете. Намерихме го 3 дни по-късно дълбоко в гората. Беше жив, но празен. Като че ли нещо беше извадило всичко, което го правеше човек. Никога повече не заговори, никога не разпозна никого. Прекара остатъка от живота си в психиатрична институция, пеейки същите песни, които чуваме сега. Всички замръзнахме. Господин Валдес никога не беше разказвал тази част от историята. Гласовете продължаваха цяла нощ. Молби, заплахи, обещания, всяка възможна тактика, за да ни накарат да излезем. Някои студенти плачеха, други се молеха. Мигел трябваше да бъде успокоен с медикаменти, които професор Ривера носеше за спешни случаи, защото беше на ръба на психотична криза. Но издържахме. Никой не излезе. И когато настъпи утрото, гората отново остана в тишина. Заминаваме, обяви господин Валдес. Днес няма да рискувам още една нощ тук. Никой не възрази. Събрахме лагера за рекордно време и започнахме обратния път към мястото, където ни очакваше автобусът. Но докато събирахме, намерих нещо, което ме разтревожи дълбоко. Извън нашата палатка на земята имаше следи. Следи от малки крака, от деца, образуващи пълен кръг около мястото, където бяхме спали. Те бяха били там, точно отвън, цяла нощ, чакащи. Не казах на никого, просто направих снимка с телефона си и се втурнах да следвам групата. Пътят обратно трябваше да отнеме 3 часа, но ни отне почти 5. Гората изглеждаше различно. Пътеките, които бяхме използвали за влизане, вече не бяха ясни. Загубихме се няколко пъти. Беше все едно, гората не искаше да ни пусне. И продължавахме да чуваме неща. Далечни смехове, песни, малки стъпки, следващи ни, но винаги извън зрението. Накрая, когато слънцето вече залязваше и започвахме да изпадаме в паника, че ще трябва да прекараме още една нощ в гората, намерихме пътя. Пристигнахме на автобуса точно когато стана тъмно. Никога не бях бил толкова щастлив да видя цивилизация. Всички се качихме в автобуса мълчаливо, изтощени, травматизирани. Пътуването обратно до Кито беше мълчаливо. Никой не говореше. Всички гледахме през прозорците, очаквайки да видим малки фигури, следващи автобуса, но не видяхме нищо. Веднага, щом излязохме от резервата, чувството, че сме наблюдавани, изчезна. Когато пристигнахме в училище, родителите ни чакаха, притеснени, защото закъснявахме. Учителите им казаха, че е имало логистични усложнения, но че всички сме добре. Но не бяхме добре, особено Мигел. През следващите дни Мигел се влоши. Спря да яде, спря да спи. Просто сядаше и гледаше през прозореца, мърморейки за децата, които все още го наричаха. Родителите му го заведоха при лекари, психолози, психиатри. Никой не можеше да му помогне. 1 месец след лагера Мигел изчезна. Излезе от къщата си посред нощ и никога не се върна. Полицията търси седмици наред. Накрая намериха дрехите му близо до входа на същия резерват, където бяхме къмпингували. Но той никога не беше намерен. Аз знаех какво се е случило. Той се беше върнал. Гласовете най-накрая го бяха убедили. Той се беше върнал да играе с децата от гората. Андрея и Фернанда също бяха засегнати. Андрея разви тежка фобия към откритите пространства, особено към области с дървета. Фернанда започна да има постоянни кошмари за деца, които я преследват. Останалите от нас носеха травмата по различни начини.
Даниела се премести в друг град и прекрати контакти с всички, които бяхме на този лагер. Карлос стана обсебен от изследването на феномена, търсейки научни или исторически обяснения. Аз просто се опитвам да забравя. Но не мога напълно да забравя, защото понякога, особено в тихи нощи, мога да ги чуя. Слабо, далечно, но там. Смеховете, песните и моето име, шепнато като покана. Разследвах за изчезналите деца, които Гин Валдес беше споменал. Намерих справки в архиви на стари вестници. През 1957 година 20 деца от селска общност изчезнали в рамките на една седмица. Едно по едно. Излизали през нощта и никога не се връщали. Търсенията не открили нищо, но намерих нещо повече. Това не беше единственият инцидент. На всеки 20 или 30 години от 1920 година имало доклади за изчезвания в тази област. Винаги деца, винаги в групи, винаги без следа. А оцелелите, тези, които били близо, но не изчезнали, всички докладвали същото. Гласове, смехове, светлини в гората, неустоими повиквания. Като че ли има нещо в тази гора, нещо древно, нещо, което събира деца, или се храни с тях, или ги преобразява в нещо повече. Не знам точно какво са тези деца, които видяхме. Дали са духове на изчезналите, хванати и принудени да привлекат повече жертви, или са нещо по-първично, нещо, което е съществувало преди да има хора в тези гори, нещо, което просто имитира формата на деца, защото е научило, че това е най-добрата примка. Това, което знаме, че те все още са там, чакащи, играещи, пеейки, търсещи нови другари за своята вечна игра. И понякога се питам, съжалявал ли е Мигел, на някакво съзнателно ниво, хванат с тези същества, съжалява ли, че е отстъпил на техните повици? Или е толкова изгубен в каквото и да е, че са сега, че вече не помни какво е било да си човек? Нямам отговори. Имам само предупреждения. Ако някога сте в гора през нощта и чуете детски гласове, ако чуете смях, където не би трябвало да има деца, ако видите светлини да танцуват между дърветата и малки сенки да играят в тъмнината, не ги следвайте. Няма значение колко реално звучи. Няма значение колко убедителни са молбите. Няма значение дали използват имената на хора, които познавате или обичате. Дръжте се на страна. Излезте от гората и не се обръщайте назад, защото децата на гората са търпеливи. Те могат да чакат. И ако успеят да привлекат вниманието ви, ако успеят да посеят семето на любопитството или състраданието в ума ви, никога няма да ви оставят напълно. Винаги ще бъдат там, в дъното на съзнанието ви, шепнейки, зовейки, очаквайки момента, в който волята ви ще бъде достатъчно слаба, очаквайки да се върнете да играете с тях. Завинаги. Това беше историята, която Томас ми разказа. Мигел никога не беше намерен и официално все още е в списъка на изчезналите. Томас ми каза, че никога не е ходил на къмпинг отново и напълно избягва гъсти гори. Казва, че гласовете с годините са станали по-слаби, но никога не са изчезвали напълно. Ако някога си чувал нещо подобно в гората, гласове или смях, които нямат обяснение, остави го в коментарите. Тези истории за места, които улавят хората, дълбоко ме интересуват. Ако ти е харесала тази история, абонирай се за още истории всяка седмица. Пази се и помни, че не всички гласове в гората са това, което изглеждат. Ще се чуем следващия път. Някой, който предпочита да остане анонимен, ми написа от селски район в Еквадор нещо, което промени начина, по който вижда света. Работеше като селски лекар и това, което откри в отдалечено село, все още го мъчи години по-късно. Ако сте живели в изолирани общности, където все още се практикуват стари традиции, или ако сте били свидетели на изцеления, които съвременната медицина не може да обясни, бих искал да чуя вашата история в коментарите. Понякога това, което наричаме магиосничество, е нещо много по-сложно и древно, отколкото си представяме. Това е, което този лекар преживя преди 4 години. Завърших медицина с убеждението да помагам на най-нуждаещите се общности. Израснах в Кито, в урбанизирана и модерна среда, но винаги чувствах, че призванието ми е в селските райони, където медицинските ресурси бяха оскъдни и хората умираха от заболявания, които трябваше да бъдат лечими. Така че, когато завърших социалната си служба, доброволно подадох заявление за позиция в правителствената програма за селски лекари. Бях назначен в село, наречено Сан Исидро де ла Монтания.
То дори не се появяваше на повечето карти. Разположено беше в подножието на Андите на почти 4 часа с камион от най-близкото село с постоянен електрически ток. Последният час от пътуването беше по черен път, който се виеше между планини, покрити с облачна гора, където мъглата беше толкова гъста, че едва можеше да се види на няколко метра напред. Пристигнах в понеделник през април. Дъждът падаше постоянно, както почти всеки ден в този регион, създавайки ритмичен звук върху металния покрив на камиона, който ме транспортираше. Шофьорът, местен човек на име Томас, който беше нает от правителството да ме заведе, почти не говореше през цялото пътуване. Само когато бяхме на път да пристигнем, наруши мълчанието си. Казаха ли ви за лечителката? Попита, очите му фиксирани върху калния път. Лечителка, отговорих, коригирайки раницата си, където носех основните си медицински принадлежности. Не, защо трябва да знам? Томас въздъхна. Ръцете му стискаха волана по-силно от необходимото. Защото тя е тази, която наистина лекува хората тук. Лекарите, които са идвали преди, не остават дълго. Отиват си, защото осъзнават, че не са нужни. Или защото виждат неща, които не могат да обяснят. Усмихнах се с онази арогантност, която само младостта и университетското образование могат да предоставят. Аз съм лекар. Работата ми е да основавам диагнозите и лечението си на наука, а не на местни суеверия. Томас не отговори. Просто бавно поклати глава, сякаш беше чул тези същите думи много пъти преди. Селото се появи между мъглата като призрак, който се материализира. Около 50 къщи, повечето от дърво с цинкови покриви, разпръснати около централна площ, където имаше малка църква, която изглеждаше по-стара от всяка друга структура. Нямаше павирани улици, само прашни пътища, които се превръщаха в реки от кал с постоянния дъжд. Нямаше електрически стълбове. Енергията, ми съобщи Томас, идваше от общ генератор, който работеше само 4 часа всяка нощ. Здравният център, където щях да работя, беше сграда от бетонни блокове, боядисана в бяло, която рязко контрастираше с традиционните къщи наоколо. Имаше 3 стаи, чакалня с дървени пейки, кабинет с кушетка и бюро и склад за лекарства и консумативи. Всичко беше чисто, но спартанско, осветено от лед кружка, захранвана от слънчева батерия. Бързо се настаних. Нямаше много какво да разопаковам. Личните ми вещи се побраха в малък гардероб в съседната стая, където щях да спя. Матракът беше тънък, възглавницата твърда, но бях виждал по-лоши условия по време на социалната си служба. Можех да се справя. Моят първи пациент дойде на следващия ден. Момче на около 8 години с майка си, млада жена, която не можеше да е на повече от 25 години, но изглеждаше изтощена по начин, който надхвърляше физическата умора. Детето кашляше постоянно с влажна и дълбока кашлица, която веднага разпознах като вероятна пневмония. Колко време е така? Попитах, докато преглеждах детето, слушайки белите му дробове с моя стетоскоп. Хриповете бяха очевидни. Определено пневмония. 3 седмици, отговори майката тихо. Ръцете й нервно се въртяха в скута й. 3 седмици. Прекалено дълго. Защо не го донесохте по-рано? Жената не отговори, но видях нещо в очите й. Страх. Не от болното дете, а от мен, от здравния център. Предписах антибиотици, дадох и ясни инструкции за дозировката и казах да се върне след 3 дни за преглед. Жената взе лекарствата, промърмори почти нечуваемо благодарност и си тръгна с детето. Не се върнаха 3 дни, нито 5, нито за седмица. Попитах за тях други хора, които посещаваха здравния център. Повечето избягваха погледа ми, мърмореха нещо за да са заети и бързо сменяха темата. Накрая, една старица, която дойде за лекарства за артрит, ми каза истината. Отидоха да видят Доня Ремедиус, каза тя, гласът й едва шепот, сякаш се страхуваше да бъде чута. Тя ще ги излекува по-добре от хапчетата. Доня Ремедиус, лекарката, старицата кимна. Тя знае неща, които докторите не знаят. Неща, които идват отпреди. От много преди. Къде живее? Попитах, чувствайки смесица от професионално любопитство и раздразнение. Бях учил 6 години, за да стана лекар. Бях посветил живота си на това да науча как да лекувам. А тези хора предпочитаха да отидат да видят лекарката в края на пътя, който се изкачва към планината, последната къща. Но докторе, старата жена ме хвана за ръката с изненадваща сила за някой на нейната възраст. Не отивайте там с гняв в сърцето. Не отивайте да я предизвиквате. Дона Ремедиус. Тя не е като нас. Игнорирах предупреждението й.
На следващия ден, след като се погрижих за малкото пациенти, които се удостоиха да дойдат в здравния център, започнах да вървя към планината. Пътят беше стръмен, хлъзгав от последния дъжд. Ухаше на влажна земя, на разлагаща се растителност и на нещо друго, което не можех да идентифицирам, но ми напомняше смътно на тамян, който използват в църквите. Горите от двете страни на пътя бяха гъсти, почти непроходими. Дърветата бяха покрити с мъх и лишеи, а понякога чувах звуци от животни, които не можех да видя, счупвания на клони, шепоти на листа, които не изглеждаха причинени от вятъра. Къщата на Доня Ремедиос беше точно там, където старицата беше казала. Тя беше различна от другите къщи в селото. По-стара, построена изцяло от тъмен дървен материал, който изглеждаше, че е остарял не само от времето, но и от нещо друго. Покривът беше сламен, а не от цинк. Нямаше стъклени прозорци, само отвори, покрити с дебели тъкани. И около цялата къща, висящи от гредите на покрива, имаше растения. Стотици растения, които изсъхваха, създавайки зелена и кафява завеса, която нежно се движеше с бриза. Преди да успея да почукам на вратата, глас отвътре каза: "Влезте, докторе, очаквах ви." Вратата се отвори сама. Или поне не видях никого да я отваря. Тя се отвори навътре с тихо скърцане, разкривайки слабо осветеното вътрешно пространство на къщата. Влязох предпазливо. Очите ми отнеха момент, за да свикнат с ниската светлина. Стаята беше осветена само от свещи, десетки от тях поставени на всяка налична повърхност. Въздухът беше гъст от дима на тамян и нещо друго, нещо тревисто и леко горчиво. Стените бяха покрити с рафтове, пълни с стъклени буркани, съдържащи цветни течности, сухи растения и неща, които предпочитах да не разглеждам отблизо. И в центъра на стаята, седнала на резбована дървена стол, беше Доня Ремедиос. Беше стара, много стара. Кожата й беше цвета на обработена кожа, дълбоко набръчкана с шарки от поне 80 или 90 години живот. Косата й беше напълно бяла, дълга до кръста, сплетена с червени нишки и малки маниста, които нежно звънтяха, когато движеше главата си. Очите й бяха черни, толкова тъмни, че не можех да различа зеницата от ириса, и когато ме погледна, почувствах, че може да вижда направо в мен, четейки всяка мисъл, всяко съмнение, всеки страх. "Седнете, докторе", каза тя, посочвайки към табуретка пред себе си. Гласът й беше изненадващо силен за някой на нейната възраст, ясен и авторитетен. "Дойдохте да ме питате за детето, това, което има вода в белите дробове." "Има пневмония", коригирах автоматично, сядайки. "И да, дойдох да питам защо майка му го е довела тук, вместо да продължи лечението, което предписах." Доня Ремедиос се усмихна, разкривайки зъби, които бяха твърде бели и перфектни за някой на нейната възраст. "Защото хапчетата й не лекуват това, което наистина я разболява. Пневмонията е бактериална инфекция. Антибиотиците определено. Пневмонията е симптом, а не причина", ме прекъсна тя. "Детето е болно, защото нещо го преследва. Дух, който се е привързал към него, когато играеше близо до старото гробище. Хапчетата не могат да прогонят духове, докторе." Съпротивих се на импулса да завъртя очи. "Със всичко уважение, Доня Ремедиос, това е суеверие. Болестта има физически причини, а не духовни." "Да?" Той се изправи с такава бързина, която противоречеше на видимата му възраст, и тръгна към един от рафтовете си. Извади стъкленица с мътен и зеленикав течност. "Тогава ми обяснете това. Виждате ли тази течност?" Кимнах. "Това е болестта, извадена от детето преди 2 часа. Когато майка му го донесе тук, имаше такава висока температура, че можеше да изпържи яйце на челото си. Кашляше кръв. Устните му бяха сини. Сърцето му биеше неправилно. Сега е вкъщи, играе, яде, излекуван." "Това е невъзможно", казах, но гласът ми нямаше убеждението, което имах преди малко. "Пневмонията не се лекува за часове. Отнема дни, дори с антибиотици. За вас е невъзможно, защото виждате само с очите на науката, но има и други начини да се вижда. Други начини за лечение." Станах, чувствайки смес от фрустрация и нещо повече, което не исках да призная, че е страх. "Не мога да приема това. Ще проверя лично състоянието на детето." "Направете го", каза Доня Ремедиос, като отново седна на стола си. "Но когато го видите напълно здрав, когато потвърдите, че няма следи от пневмония в белите дробове, елате да ме видите отново. Имаме много да говорим, вие и аз."
Излязох от къщата и почти тичайки, слизайки по планината с бързи стъпки, които се подхлъзваха в калта. Мислите ми бяха в буря. Не можеше да бъде вярно. Не можеше да бъде. Намерих къщата, в която живееха детето и майка му. Почуках на вратата по-силно, отколкото беше необходимо. Майката отвори изненадана да ме види. Докторе, аз трябва да прегледам сина ви. Прекъснах я. Сега. Тя се поколеба, но накрая кимна и ме пусна да вляза. Детето беше в задния двор, играйки с пръчка в калта, напълно погълнато от играта си. Когато ме видя, стана и тича към мен, усмихвайки се. Докторе, вижте какво намерих. Показа ми голям бръмбар, който беше уловил. Наблюдавах го с недоверие. Това не беше болното дете, което бях прегледал преди седмица. Това дете беше здраво, напълно здраво. Буйните му бузи бяха с цвят. Очите му блестяха. Дишането му беше ясно и без усилие. Позволи ми да те прегледам, казах, изваждайки стетоскопа си с ръце, които леко трепереха. Слушах дробовете му. Бяха ясни, напълно ясни. Нямаше хрипове, нямаше свирения. Нищо, което да показва, че е имал пневмония само часове преди това. Проверих температурата му. Нормална. Сърдечния ритъм. Нормален. Нивото на кислород в кръвта с помощта на портативния ми оксиметър. Перфектно. Как? Прошепнах. Майката, стояща на вратата, каза нежно. Госпожа Ремедиус го излекува, както лекува всички, които идват при нея с вяра. Тази нощ не можах да спя. Останах буден в стаята си, слушайки дъжда да удря по цинковия покрив, опитвайки се да намеря логично обяснение. Може би първоначалната ми диагноза беше неправилна. Може би не беше пневмония, а нещо по-малко сериозно, което се излекува само. Може би майка ми беше излъгала за колко време е била болна. Но знаех, че всички тези обяснения са неверни. Чувал съм тези бели дробове, видял съм тази температура. Това дете беше било тежко болно. А сега не беше. През следващите седмици видях същия модел да се повтаря отново и отново. Хората идваха в здравния център, аз правех моите диагнози и предписвах лечения. Някои следваха моите инструкции. Но повечето, особено при по-сериозни заболявания, в крайна сметка отиваха да видят Доня Ремедиус. И всички се излекуваха. Мъж с тежка диабет, който трябваше да бъде на инсулин. Излекуван. Жена с коремен тумор, който самият аз опипах. Изчезнала. Старица с конгестивна сърдечна недостатъчност, която трябваше да бъде в болница. Разхождаща се из селото без затруднения в дишането. Всеки случай предизвикваше всичко, което бях научил в медицинското училище. Всяко изцеление беше невъзможно според съвременните медицински стандарти. И всеки път, когато питах как, отговорът беше същият. Доня Ремедиус. Накрая, поглъщайки гордостта си, отново се изкачих на планината към дома й. Този път не звъннах. Вратата просто се отвори, когато се приближих, сякаш ме канеше да вляза. Дона Ремедиус беше на същия стол, сякаш не се беше движила през седмиците от последното ми посещение. Добре дошъл отново, докторе, каза без да ме погледне, ръцете й заети с мелене на нещо в хаван. Готов ли си да научиш? Седнах на същия табурет, както преди. Да науча какво? Истината, която вашата наука игнорира, че тялото и духът не могат да се разделят. Че болестта не е само физическа, че има сили в този свят, които вашите инструменти не могат да измерят. Аз съм лекар, казах, въпреки че изявлението звучеше по-слабо сега. Обучих се да лекувам, основавайки се на доказателства. И аз съм лечителка, отговори. Обучих се да лекувам, основавайки се на знание, което има хиляди години. Знание, което съществуваше преди да се роди вашата съвременна медицина. Знание, което ще продължи да съществува много след като вашата съвременна медицина падне. Остави хаването на страна и накрая ме погледна директно. Въпросът не е дали моят метод работи. Вие вече видяхте, че да. Въпросът е дали сте готов да приемете, че има повече в този свят, отколкото ви научиха. Прекарах следващите 3 месеца, посещавайки Гежа Ремедиус всяка седмица. В началото ходех с недоверие, опитвайки се да намеря рационални обяснения за това, което правеше. Но постепенно, докато я наблюдавах как работи, докато бях свидетел на изцеления, които не можеха да бъдат обяснени с конвенционална медицина, моето недоверие отстъпи място на нещо повече. Не точно вяра, но отвореност. Тя ми показа растения, които растат в планината, растения, които имат свойства, които съвременната фармакология едва започва да открива. Тя ми показа за енергията, за това как човешкото тяло е повече от просто плът и кости, как има потоци и блокажи, които могат да причинят заболяване.
Тя ми показа за духове, за това как невидимият свят съжителства с видимия и как понякога тези два свята се преплитат по начини, които причиняват проблеми. И ми показа нещо повече, нещо, което щеше да промени всичко. Има цена, ми каза един следобед, докато приготвяше тоник за жена, която имаше труден раждане. Винаги има цена за силата да лекуваш. Не е безплатно, не може да бъде. Какъв тип цена? Попитах, наблюдавайки ръцете й, които умело смесваха билки с гореща вода. Тя се усмихна, но не беше щастлива усмивка. Беше тъжна, резигнирана. Лекарят поема част от болестта в себе си. Това е единственият начин да я извадим напълно от пациента. Ние я носим в себе си, обработваме я през собствения си дух и я трансформираме в нещо, което може да бъде освободено без вреда. Това означава, че всеки човек, когото лекувам, всяка болест, която изваждам, ме наранява. Бавно, кумулативно. Затова истинските лечители никога не живеят нормално дълги животи. Или живеем много кратко заради тежестта на болестите, или живеем много по-дълго, отколкото трябва, изкуствено поддържани от същата сила, която ни убива. Миро през прозореца към мъгливата гора. Имам 132 години, докторе, и всеки ден от тези 132 години нося със себе си част от всеки човек, когото съм излекувал. Неговите болки, неговите страхове, неговите болести трансформирани, но никога напълно изчезнали. Ужасът от това откритие ме удари като физически удар. Защо? Защо да го правиш, ако те убива бавно? Защото някой трябва да го направи. И защото бях избрана, както и вие бяхте избран. Аз не. Защо мислите, че бяхте назначен тук? В това конкретно село, което дори не се появява на повечето карти. Не беше случайност, докторе. Беше съдба. Имате дарба. Мога да го видя в аурата ви. Мога да го усетя в начина, по който болните са привлечени към вас. Родени сте да бъдете лечител. И сега трябва да изберете какъв вид лечител ще бъдете. Станах, отстъпвайки назад. Не мога да приема това. Това е лудост. Наистина ли е? Дона Ремедиос също стана и за първи път я видях не като старица, а като нещо повече, нещо по-голямо, по-древно. Или е истината, която разумът ви отказва да приеме? Помислете, докторе, всички тези пациенти, които са се излекували след като ме видяха, наистина ли вярвате, че е само билки, само традиционна медицина? Излезе от къщата си, почти тичайки, както беше направила и първия път. Но този път не беше само неверие, което чувстваше, беше страх. Страх, че може да е права. През следващите седмици се опитвах да продължа работата си както винаги, да виждам пациенти, да предписвам лекарства, да правя това, което един лекар трябва да прави. Но нещо се беше променило в мен. Започнах да забелязвам неща, които преди не забелязвах. Когато преглеждах пациент, понякога можех да усетя точно къде е проблемът, без да използвам инструменти. Все едно ръцете ми можеха да открият блокажите на енергията, които Доня Ремедиос беше описала. Когато едно момиче дойде с inexplicable треска, имах внезапно виждане за нея, играеща близо до река, където нещо във водата я беше докоснало. Нещо, което не беше физическо, и знаех, без да знам как знаех, че нито едно съвременно лекарство няма да я излекува. Я изпратих при Доня Ремедиос и тя се излекува. Това продължи, пациент след пациент. И всеки път, когато изпращах някого при Доня Ремедиос, се чувствах като измамник. Какъв вид лекар бях, ако не можех да излекувам собствените си хора? Тогава дойде нощта, която промени всичко. Беше почти полунощ, когато чух отчаяни удари на вратата си. Отворих, за да намеря мъж, когото едва познавах, носещ в ръцете си безсъзнателна жена. Неговата съпруга, разбрах. Беше бременна в 8-я месец. «Умира!» извика мъжът. «Доня Ремедиос не е у дома. Трябва да й помогнете». Я поставих на носилката в кабинета си. Жизнените й показатели бяха ужасни. Опасно високо кръвно налягане, конвулсии, еклампсия, усложнение на бременността, което можеше да убие както майката, така и бебето. Нуждаеше се от болница, спешна операция, оборудване, което аз нямах. Няма време да я закарам в болницата, казах, преглеждайки лудо ограниченото си количество лекарства. На 4 часа разстояние никога няма да стигнем. Мъжът се срина, плачейки. Моля, докторе, направете нещо. Погледнах жената, която се конвулсираше на носилката, погледнах ръцете си и си спомних всичко, което Доня Ремедиос ми беше научила. «Има цена», беше казала. Затворих очи, поех дълбоко дъх.
И за първи път в живота си престанах да мисля като лекар и започнах да чувствам като лечител. Поставих ръцете си върху корема на жената. Можех да усетя бебето вътре, което се бореше. Можех да усетя натиска в черепа й, токсичността в кръвта й. И нещо още. Нещо, което Доня Ремедиус би нарекла духовен дисбаланс. Не знам точно какво направих. Беше инстинкт повече от съзнателно знание, но усетих нещо да тече от нея към мен. Болестта, дисбалансът, токсичността. Влезе в ръцете ми, изкачи се по ръцете ми и се настани в гърдите ми като студено и тежко бреме. И докато го правех, жената спря да се конвулсира. Дишането й се стабилизира. Очите й се отвориха. Какво стана? Прошепна. Добре си, казах, макар че собственият ми глас звучеше далечно. Ти и бебето сте добре. Мъжът плачеше от облегчение. Прегърна ме, нарече ме чудотворец. Благодари ми отново и отново, но аз едва можех да стоя на крака. Теглото на гърдите ми беше непоносимо. Можех да усетя болестта, която бях взел от нея, да преминава през собственото ми тяло, трансформирайки се в нещо, което в крайна сметка бих могъл да освободя. Но за сега тя беше моя. Носех я. Когато най-накрая си тръгнаха, се срина в стола си, потейки се, треперейки. И разбрах, това беше цената. На следващата сутрин се качих на планината към къщата на Доня Ремедиус. Този път тя не беше в стола си, беше в леглото, изглеждайки по-крехка от всякога. Направи го, каза тя, когато влязох. Излекува, използвайки стария начин. Как се чувстваш? Ужасно, признах, сядайки до леглото й. Като че нося тежест, която не мога да пусна. Ще мине. За дни или седмици. Зависи колко силен е духът ти, но междувременно товарът е твой. Защо не ми каза, че се чувстваш така? Защото ако бях го направила, нямаше да опиташ. И тази жена и нейното бебе щяха да умрат. Тя беше права. Знаех го. Сега разбери, продължи Доня Ремедиус. Това е пътят на лечителя. Да поемеш болката на другите, за да могат те да живеят. Да носиш болестта, за да могат другите да бъдат здрави. Това е жертва. Винаги е било. Колко дълго можеш да продължаваш да го правиш? Попитах, гледайки крехката й форма в леглото. Не много повече, отговори честно. Имам твърде много болести в себе си. Твърде много години, носейки болката на другите. Скоро теглото ще стане твърде голямо. И когато това се случи, ще ми трябва да си готов да заемеш моето място. Не знам дали мога. Можеш и ще го направиш, защото имаш дара. И защото в дъното на душата си лечител. Не само лекар. Истински лечител, който разбира, че спасяването на животи понякога означава да жертваш част от своята. Доня Ремедиус почина 3 седмици по-късно. Казват, че е починала спокойно в съня си, най-накрая освободена от тежестта, която е носила повече от век. Останах в Сан Исидро, нямах избор. Хората се нуждаеха от мен. И бях приел, съзнателно или несъзнателно, ролята, която Доня Ремедиус ми беше подготвила да играя. Сега, 4 години по-късно, все още съм тук. Все още лекувам. Използвам медицинските си знания, когато е необходимо. Но също така използвам и другото. Това, което Доня Ремедиус ме научи. И да, нося цената. Всеки човек, когото лекувам, използвайки стария метод, всяка болест, която изваждам, остава с мен за известно време. И започвам да разбирам какво имаше предвид Доня Ремедиус, когато говореше за това да живееш много повече време, отколкото би трябвало. На 36 години съм, но понякога се чувствам сякаш съм на 100. Тежестта на всички болести, които съм носил, на всички животи, които съм спасил, се натрупва. Съжалявам ли? Не, защото съм виждал чудеса. Видял съм хора, които трябваше да умрат, да живеят. Видял съм деца да растат, които иначе нямаше да имат този шанс. Но сега разбирам, че има граница, че в крайна сметка теглото ще бъде твърде голямо и когато този ден дойде, се надявам да съм намерил някого, на когото да предам това знание. Някой с дара, някой готов да понесе цената, защото винаги някой трябва да го направи. Това беше свидетелството, което получих от този лекар. Той ми казва, че все още е в това село, че хората идват от съседни села, за да го видят и че, въпреки че теглото става все по-голямо, не може да си представи да прави нещо друго. Ако сте срещали истински лечители, хора, които могат да правят това, което съвременната медицина не може, споделете опита си в коментарите. Понякога древните традиции крият истини, които предпочитаме да игнорираме. Да почиваш добре тази вечер и до следващата история.
Тази история ми я изпрати Роберто, слушател от Чили, който премина през един от най-страшните опити, които съм чувал от много време. Това, което преживя с по-малката си сестра, предизвиква всяко рационално обяснение. Ако някога си бил свидетел на нещо, което не можеш да обясниш, нещо, което е променило начина ти на виждане на света, сподели го в коментарите. Искам да знам, че Роберто не е сам в това. Сега се подготви да чуеш какво се случи с неговото семейство преди 4 години. Казвам се Роберто Сеполоведа. На 28 години съм и дълго време се колебах дали да разкажа това. Не защото се страхувам, че няма да ми повярват, а защото да го преживея отново означава да се върна в това тъмно място, където бях в продължение на месеци, наблюдавайки как по-малката ми сестра се превръща в нещо, което не беше тя. Това се случи преди 4 години, когато бях на 24, а сестра ми Валентина беше на 16. Живеехме в къща на покрайнините на Валпараисо с родителите ни. Беше нормално, функциониращо семейство. Баща ми работеше в пристанището, майка ми беше учителка по начален курс, Валентина беше в 3-ти клас, а аз учех инженерство в местния университет, докато работех на половин работен ден в магазин за електроника. Валентина винаги беше спокойна, учтива, малко срамежлива. Имаше няколко близки приятелки, но не беше от тези, които излизат много. Обичаше да чете, да слуша музика, да прекарва време в стаята си, рисувайки. Беше идеалната по-малка сестра, честно казано. Никога не създаваше проблеми. Всичко се промени след като посети къщата на приятелката си Констанца. Беше събота през март. Валентина ми поиска назаем пари за автобуса, защото щеше да прекара следобеда у Констанца, която живееше в по-стар квартал на града. Дадох и 20 000 песо и казах да внимава. Тя се усмихна, благодари ми и си тръгна. Върна се у дома около 8 часа вечерта. Помня, че бях в хола и гледах телевизия, когато чух вратата да се отваря. Станах, за да я поздравя, и останах вцепенен. Валентина стоеше на прага, напълно неподвижна. Косата й беше разрушена. Дрехите малко мръсни, сякаш се беше паднала. Но това, което наистина ме притесни, беше изражението й. Очите й бяха широко отворени, втренчени напред, но не виждаха наистина нищо. Лицето й беше бледо, почти сиво. Става ли? Я извиках. Добре ли си? Тя не отговори. Просто се запъти към стълбите като автомат и се качи в стаята си. Чух как затвори вратата. Майка ми, която беше в кухнята, излезе, когато чу стъпките ми по стълбите. Беше ли Валентина? Попита тя. Да, но нещо не е наред. Действа много странно. Качихме се заедно и почукахме на вратата на стаята й. Нямаше отговор. Почукахме отново. Валентина, скъпа, добре ли си? Попита майка ми с притеснен глас. Накрая чухме гласа й, слаб и далечен. Добре съм. Просто съм уморена. Искам да спя. Майка ми ме погледна, колеблива. Решихме да я оставим да почива, но да останем на щрек. На следващата сутрин Валентина слезе да закусва, действайки нормално. Когато я попитахме за предишния ден, тя изглеждаше объркана. Какво искате да кажете с това, че съм действала странно? Пристигнах, бях уморена, легнах да спя. Това е всичко. Не си спомням да съм била толкова бледа, толкова отсъстваща. Майка ми и аз си разменихме погледи, но решихме да не натискаме темата. През следващите дни забелязахме малки промени у Валентина. Спеше повече от обикновено. Апетитът й рязко намаля. Започна да избягва слънчевата светлина, държейки завесите в стаята си затворени през цялото време. И когато говореше, гласът й звучеше различно. По-плоско, без естествените интонации, които винаги е имала. Родителите ми помислиха, че може би е депресия в тийнейджърска възраст. Заплануваха среща с психолог. Валентина отиде на 2 сесии и след това категорично отказа да се върне. Няма нищо лошо в мен, настояваше тя. Просто искам да ме оставят на мира. Но нещата продължаваха да се влошават. Валентина започна да има кошмари. Или поне така си мислехме в началото. Нощ след нощ чувахме викове, идващи от стаята й. Когато тичахме да й помогнем, я намирахме седнала на леглото си, потна, трепереща, мърмореща несвързани неща. Една вечер аз бях този, който стигна пръв до стаята и прорул. Отворих вратата и я намерих права до прозореца си, гледайки навън. Но това, което ме ужасяваше, беше, че говореше. Говореше на език, който не разпознах. Не беше испански, не беше английски, не беше нищо, което бях чувал преди. Звуците, които излизаха от устата й, бяха груби, гърлени, почти болезнени за слушане. Добре ли си? Казах, приближавайки се бавно. Какво казваш? Тя се обърна, за да ме погледне, и заклевам се, че очите й блестяха в тъмнината. Не беше отражение на светлина, а собствен блясък, като на нощно животно. Роберто, каза с нормалния си глас, и блясъкът изчезна. Какво правиш тук? Говореше сама, не знам на какъв език.
Тя се засмя, но беше странен смях, твърде дълбок за обичайния й глас. Сънуваше, каза. Върни се в леглото. Но аз не бях сънувал. Бях напълно буден. На следващия ден говорих с Констанца, приятелката, с която Валентина беше тази събота. Отидох в дома и след училище и я попитах директно какво се е случило. Констанца веднага се разнерви. Нищо не се случи, каза, без да ми погледне в очите. Просто бяхме в къщата ми, слушахме музика, говорехме. Констанца, трябва да ми кажеш истината. Сестра ми се държи много странно от този ден. Тя захапа устната си, явно борейки се вътрешно дали да ми каже нещо. Накрая въздъхна. Имаше и други момичета там, призна. Приятелки на братовчетка ми. Те играеха с неща, с уиджа. Казах им, че е лоша идея, но не ме послушаха. Валентина участва, каза, че иска да опита. Усещах как стомахът ми се свива. И какво стана? В началото нищо, дъската не се движеше. Но после Валентина влезе в транс, започна да трепери. Свещите, които бяхме запалили, угаснаха всички наведнъж, въпреки че нямаше вятър. И тогава Валентина заговори, но не беше нейният глас. Беше нещо друго, нещо дълбоко и ужасяващо. Казваше ужасни неща, Роберто. Заплахи. Страхувахме се толкова, че веднага спряхме. Когато Валентина се върна в себе си, не помнеше нищо. Защо не ми каза това по-рано? Попитах, чувствайки как яростта се изкачва по гърлото ми. Защото се страхувах, отговори Констанца със сълзи в очите. И защото Валентина ме накара да обещая, че няма да кажа на никого. Заплаши ме, Роберто. Каза ми, че ако кажа нещо, ще съжалявам. Върнах се у дома тази вечер с нарастващ страх. Знаех, че трябва да говоря с родителите си, но как да им кажа, че по-малката ми сестра може да е обладана от нещо, което е контактувало чрез уиджа? Тази вечер, по време на вечерята, реших да се изправя директно срещу Валентина. Знам за уиджа, казах. Вилицата на Валентина спря на половината път към устата й. Бавно, много бавно, тя завъртя главата си, за да ме погледне. И в този момент видях нещо в очите й, което никога преди не бях виждал. Омраза, чиста и дълбока омраза. Не знаеш нищо, каза с глас, който не беше напълно нейн. Какво става тук? Попита баща ми, гледайки между нас двамата. Разказах всичко. За Констанца, уиджа, странното поведение на Валентина. Родителите ми слушаха с все по-притеснени изражения. Валентина рязко стана от масата, като изтласка стола си назад. Вие сте луди, каза. Всички сте луди. Нищо не ми се случи. Беше просто глупава игра. Тогава обясни защо говориш езици, които не познаваш докато спиш, казах. Обясни защо очите ти светят в тъмното. Обясни защо вече не изглеждаш като теб. Валентина остана неподвижна, втренчена в мен. И после се усмихна. Но не беше нейната усмивка. Беше усмивката на някой друг, който използваше лицето й. Защото аз не съм тя, каза просто, и след това се качи по стълбите към стаята си. Тишината, която остана на масата, беше гъста и ужасяваща. Майка ми започна да плаче. Баща ми, винаги най-прагматичният, се опита да запази спокойствие. Утре ще я заведем при доктор, каза той. Трябва да има медицинско обяснение, мозъчен тумор, психиатрично разстройство, нещо. Но дълбоко в себе си всички знаехме, че това е нещо повече. Тази нощ, около 3 часа сутринта, се събудих от звук, който ми замрази кръвта. Беше смях. Смях, който идваше от стаята на Валентина, но не беше радостен смях. Беше маниакален, неконтролиран, прекъсван от хлипове. Побягнах към стаята и отворих вратата без да почукам. Това, което видях, ме остави парализиран. Валентина седеше на пода в центъра на стаята си, обградена от свещи, за които не помнеше, че има. Свещите горяха с пламъци, които се движеха по начини, които предизвикваха физичните закони, извивайки се в невъзможни спирали. По стените, с нещо, което изглеждаше като кръв, по-късно открих, че собствената й кръв от порезите по ръцете, имаше нарисувани символи. Символи, които разпознах неясно от филми на ужасите, но които сега, виждайки ги в стаята на сестра ми, бяха много по-страшни. И Валентина говореше. Говореше на този гърлен език отново, но сега с повече плавност, сякаш го владееше перфектно. Очите й, когато се обърна да ме погледне, нямаше зеници, само чисто бяло. Изчезни, каза, но гласът, който излезе, не беше човешки. Беше многогласен, сякаш няколко души говореха през гърлото й едновременно. Тялото е наше сега.
Виках, призовавайки родителите си. Когато пристигнаха и видяха сцената, майка ми припадна. Баща ми се опита да се приближи до Валентина, но тя вдигна ръка и той излетя назад, блъскайки се в стената. Не знам откъде дойде силата. Валентина беше висока 1,60 м и тежеше може би 50 кг. Но каквото и да беше вътре в нея, имаше силата да хвърли баща ми, мъж с 90 кг, като кукла от парцали. Повикахме линейка. Парамедиците пристигнаха и след много усилия и необходимостта да я успокоят с доза, която обикновено биха използвали за някой 3 пъти по-голям от нея, успяха да я отведат в болницата. През следващите 3 дни Валентина беше в психиатричната болница. Лекарите я оцениха, направиха и всякакви тестове. Сканирания на мозъка, кръвни изследвания, психологически оценки. Всичко излезе нормално. Физически тя беше напълно здрава. Но поведението му ставаше все по-еретично. Атакува една медицинска сестра, хапейки я толкова силно, че й откъсна парче месо от ръката. Говореше на езици, които нито един лингвист не успя да идентифицира, и показваше познания за неща, които не би могъл да знае, тайни на докторите и медицинските сестри, които никой не му беше разказвал. Беше един от медицинските сестри, по-възрастен мъж на име Дон Патрицио, който се приближи до баща ми в коридора на болницата. Познавам някого, който може да помогне, каза тихо. Свещеник. Не от онзи тип, който служи неделна литургия, а от онзи тип, който разбира тези неща. Баща ми, отчаян, прие. Отец Гонсало пристигна същата вечер. Беше мъж на около 60 години, с сиви коси и очи, които бяха видели твърде много. Носеше със себе си черен куфар, който когато отвори, разкриваше стара Библия, няколко бутилки светена вода, кръстове и други религиозни предмети. Видял съм случаи като този, каза той, след като наблюдава Валентина през прозореца на стаята Пидо. Тя беше завързана за леглото, не от жестокост, а защото многократно е опитвала да се нарани. Това, което има дъщеря ви, е истинско демонично обладаване. Не е психично заболяване, не е психологическа травма. Това е зла същност, която е поела контрол над тялото й. Може ли да й помогне? Попита майка ми, хванала се за последната нишка надежда. Мога да опитам, отговори отец Гонзало. Но трябва да разберете, че екзорсизмът не е като на филмите. Дълъг е, изтощителен и опасен. За нея, за мен и за вас, ако сте присъствали. И не винаги работи. Подписахме всички необходими документи, поемайки отговорността. Лекарите така или иначе не можеха да направят повече. Екзорсизмът започна тази вечер в изолирана стая на болницата, която отец Гонзало благослови и подготви внимателно. Позволи ни да присъстваме зад линия Сол, която беше поставил на пода. Не преминавайте тази линия без значение какво, ни предупреди. И не отговаряйте на нищо, което тя каже. Не е Валентина, която говори. Трайрон Валентина, все още вързана, и я положиха на легло в центъра на стаята. Отец Гонсало започна ритуала, четейки пасажи на латински от своята Библия, пръскайки свята вода, държейки разпятието към Валентина. Реакцията беше незабавна и насилствена. Валентина започна да конвулсира. Тялото й се извиваше по начини, които изглеждаха, сякаш ще счупят костите й. Кожата й започна да се мехури там, където свята вода я беше докоснала, сякаш гореше, а звуците, които излизаха от гърлото й, бяха нечовешки викове, които се смесваха с демонични смехове и думи на езици, които боли да се чуят. Излез от това, момиче, заповяда отец Гонсало. Нямаш право да бъдеш тук. В името на Исус Христос, заповядвам ти да я освободиш. Съществото вътре във Валентина се засмя и когато заговори, го направи с този ужасяващ многогласен глас. Тя ни покани. Отвори вратата. Моли ни да влезем. Това тяло е наше по право. Лъжи, извика бащата. Тя не знаеше какво прави. Оставете я да си ходи. Екзорцизмът продължи с часове. Понякога изглеждаше, че печелим, когато Валентина викаше със собствения си глас, молейки за помощ. Но после нещото се връщаше, по-силно, по-насилствено. В един момент връзките, които я държаха на леглото, се скъсаха, сякаш бяха от хартия. Валентина се изправи, плавайки на няколко сантиметра над матрака. Главата й се завъртя под невъзможен ъгъл, гледайки назад, а устата й се отвори твърде много, повече отколкото човешка челюст би позволила. Всички ще умрат, каза с този ужасен глас, започвайки от стареца. Тя се втурна към отец Гонзало, но той изправи разпятието напред. Валентина спря, сякаш се беше сблъскала с невидима стена, виеща от болка и ярост. Майка ми не можа повече. Прекуси линията от Сол, бягайки към Валентина.
Не, извика отец Гонзало, но беше твърде късно. Валентина, или каквото и да беше вътре в нея, се завъртя към майка ми със свръхестествена скорост. Хвана я за врата с една ръка, вдигайки я от земята. Глупава мамо, изсъска. Дойде да умреш с дъщеря си. Аз и баща ми се хвърлихме напред, но невидима сила ни бутна назад. Можехме само да наблюдаваме с ужас, докато майка ми се задушаваше, ритайки във въздуха. Отец Гонсало крещеше молитви с все по-голяма сила, приближавайки се с разпятието. Той притисна разпятието към челото на Валентина и този път се чу шипене, като от изгарящо месо. Валентина извика, освобождавайки майка ми, която падна на земята, кашлеща. «Сега!» извика отец. «Всички заедно, молете се на Отче наш!» Започнахме да рецитираме молитвата. Гласовете ни се сляха с този на отец Гонсало. Първоначално Валентина се смя, подигравателно. Но докато продължавахме, смехът й стана по-малко сигурен, по-отчаян. «Отче наш, който си на небесата, млъкнете», изрева съществото. «Да се свети името ти. Казвам ви да млъкнете, да дойде царството ти». Валентина започна да конвулсира violently. Устата й се отваряше и затваряше, сякаш се опитваше да говори, но не можеше. От гърлото й излизаха множество гласове, всички крещящи, всички борещи се за контрол. «Нека бъде твоята воля както на земята, така и на небето». Кръв започна да извира от очите, носа и ушите на Валентина. Ужасно ме беше, че я убиваме, но отец Гонсало ми направи знак да продължа. «Дай ни днес хляба наш насъщен». Черно пушило започна да излиза от устата на Валентина. То беше гъсто, лепкаво и миришеше на сяра и гнило месо. Извиваше се във въздуха, сякаш беше живо, опитвайки се да запази формата си. «Прости ни нашите прегрешения». «Не!» Виковете, които излязоха от Валентина, не бяха от този свят. Това беше звукът на 1000 гласове, които викаха в агония. Както и ние прощаваме на тези, които ни обиждат. Черното пушило внезапно се разпръсна, сякаш невидим прозорец се беше отворил и го беше всмукало. Светлините в стаята, които през цялото време мигаха, се стабилизираха. Ненатуралният студ, който беше изпълнил пространството, се разсея. И Валентина колабира на леглото, напълно неподвижна. Бягаме към нея. Отец Гонзало пристигна пръв, проверявайки пулса и... «Тя е жива», каза той с видимо облегчение. «Тя е жива и е чиста. Мога да го усетя. Съществото си е отишло». Валентина бавно отвори очи и този път, когато ни погледна, беше тя. Наистина тя. Видях разпознаването, страха, объркването, но най-вече видях сестра си. «Мамо», каза с отслабнал глас. «Какво? Какво стана? Къде съм?» Майка ми я прегърна, плачейки. Всички плачехме. Валентина прекара още 2 седмици в болницата, възстановявайки се. Не си спомняше нищо от това, което се беше случило от деня, в който играеше с Уиджа. За нея беше като да спи. Тъмен и безкраен сън, в който понякога чуваше гласове. Чувстваше ужасни неща, но не можеше да се събуди. Лекарите не можеха да обяснят внезапното й възстановяване. За тях тя е имала тежък психотичен епизод, който мистериозно се е разрешил напълно. Но ние знаехме истината. От тогава са минали 4 години. Валентина сега е на 20 години, учи дизайн в университета, има приятел, води нормален живот. Но има неща, които се промениха в нея завинаги. Не може да влиза в църкви без да чувства интензивен дискомфорт. Има белези по ръцете си, от порязванията, които си е направила докато е била обладана. И понякога, особено когато е много уморена или стресирана, говори насън. Не на този ужасен език, слава Богу, а на неспокойни шепоти, които ме карат винаги да бъда нащрек. Отец Гонзало стана близък приятел на семейството. Той ни обясни, че това, което е обладавало Валентина, не е бил един единствен демон, а няколко по-малки същности, които са се възползвали от отворената врата, която Уиджа е създала, и уязвимото състояние на една тийнейджърка, за да влязат. Повечето от времето, ни каза той, когато хората играят с Уиджи или правят ритуали, без да знаят какво правят, не се случва нищо. Но от време на време някой има точно комбинацията от духовна чувствителност, неподходящ момент и лош късмет. И тогава нещо преминава. Важно е, че Валентина сега е свободна, но трябва да останете бдителни. Веднъж, щом бъдеш маркиран от другата страна, тази марка никога не изчезва напълно. Следвахме неговия съвет. Валентина винаги носи кръст. Нашия дом редовно се благославя.
И никога не позволяваме никакъв вид игра или дейност, която може да отвори врати, които не трябва да се отварят. Понякога си мисля колко близо бяхме да загубим Валентина завинаги. За това как тези неща, които взеха тялото й, почти го оставиха за постоянно. И се питам колко хора има навън, които се държат странно, а семействата им приемат, че това е психично заболяване, когато всъщност е нещо много по-тъмно. Не всички чудовища са въображаеми, не всички обсебвания са фикция и не всички екзорсизми завършват добре. Имахме късмет. Но този късмет дойде с цена. Знанието, че има неща навън, които чакат, търсейки всяка пукнатина, за да влязат в нашия свят. И веднъж, щом го знаеш, никога не можеш да спреш да знаеш. Това е всичко, което Роберто искаше да сподели за притежанието на сестра си Валентина. Той ми написа, че сега тя е добре, живее живота си, но цялото семейство носи белезите от това, което се е случило. Ако някога си имал опит с паранормалното, или ако си бил свидетел на нещо, което лекарите не са могли да обяснят, бих искал да го споделиш. Тези истории ни напомнят, че има граници, които не трябва да пресичаме. Абонирай се за повече свидетелства всяка седмица. Пази се и ти желая спокойна нощ.